искам сама да се представя, за да имате така информация какъв човек така ще оглави листата на политическа партия ГЕРБ в Търговище. Завършила съм специално в счетоводство и контрол. Първородена съм в София на 18 януари 1967 година. Омъжена съм, имам един син. Имам няколко специализации в областта на вътрешния одит в публичния сектор и в Португалия, в Великобритания и в Ирландия. В областта на вътрешния одит в публичния сектор и в областта на Държавната финансова инспекция. Целият ми професионален път е преминал в две министерства. Сменила съм само веднъж работата си. Целият ми професионален път е свързан с Министерство на финансите. Тръгнала съм от най-ниското ниво и съм стигнала до най-високата позиция в областта на държавния финансов контрол. Била съм директор на Агенцията за държавна финансова инспекция в периода 2010-2013 година. След това бях освободена от правителството на господин Орешарски. През 2014 година бях заместник министър на финансите в служебното правителство на професор Близнашки. И от 6 ноември 2014 година имах честта да бъда министър на енергетиката в правителството на господин Борисов. Наш основен приоритет е образованието. Залегнала е основна задача в нашата програма в сектор образование. Тя е свързана с това българските учители да получат това, което им се полага, а именно да получат на първо място адекватно възнаграждение. Това, което ние предвиждаме и поемаме ангажимент да изпълним до края на нашия мандат, учителските заплати да бъдат увеличени двойно. Увеличаването на заплатите на учителите смятаха, че ще решат проблема. Тук има двама директори на отдалечени училища. Знаят какви проблеми имат, какви деца, колко грамотни. Лично аз оставам скептик, че може да се постигне това да бъде да се увеличи заплати, защото това е най-голямата гилдия практически в държавата, учителствата. После не съм убеден, че моето уважение към всички учители, не съм убеден, че всички, които обучават децата ни, заслужават да получат двойно по-голямо. Защото това ще бъде 2-3 пъти повече от това, което взимат журналистите, културните работници и редица други хора, които добросъвестно изпълняват задълженията си към обществото. Това е абсолютно реалистичната прогноза, която ние сме направили. Съгласна съм с вас и това няма да се случи на всички учители, да бъде увеличена заплатата, така да се каже, амблок. Тези учители, които трябва да бъдат стимулирани, ще бъдат стимулирани в максимален размер, за сметка на други, които ще получат по-малко увеличение на заплатата си. Така че няма как на всички поравно. Този принцип ние не можем да бъдем еднакво добри във всяко едно отношение. Поради тази причина увеличението на заплатите ще бъде двойно за най-добрите, за тези, които, както се казва, дават сърце и душа в професията.